И здравейте хора, аз съм Тробек, с мене сме Хоран. Здравейте хора, И днес ще снимаме, на Сумо. да, Minecraft Mini Games, епизод 1. Както сме Хоран каза, сум. Айде да влезем. И майче още един ще влезе, ама Няма, ние ще почнем. да, ние ще почнем. Къде си? Ти къде си? То пак заби то сърла. Шибанго. Тъп, грозен. Ко стане? Си ме убил. Да. Да. Как става това? Още ли ще играм? Да, бе. Още няколко игри. Нито са бурни като мене. И баш шибания сърла. Ама играят много хората. Колко ти играе? Той хостър е много шибан. За какво са му дали да хоства този сървър? Като му забива. Айя. Аре бе, то не цъква той. Знам, и на мене не става. Пак лагна. Деде човек, аз да бия то, не ти взема демидж. Бат, че ми вземаш по 3 сърца като преди. Обех ли това? Да, бе. Там. Забива ужасно много. Или на мен мисля, че или сървър е много шибан. Според мен е второто. И хит, ти ме уби. На един хит съм ти. Аз не мога да цъкна човек. И аз. И да, ти ме убиваш се с ето са богна. Сега какво ще правя? Да, още една-две игри. Ти ще ме убиеш се, то. Не мога игра. Да бе, с тази бурната пръчка ще дец някой си навирал газа и е бурнал толкова много. Чаче. Чай, че много ми лагва. Бах ти сървъра е той, човече. Нали? На моят сървър не лагва толкова. Той твой сървър въобще не лага. Глей, аз те бия и засичаш на едно място във въздуха. Ще видиш на клипа. Вземи 4 сърца. Я чая си видя пръчката му. Сноубак 2. И моята. Но явно някакви бъгани тук. Помниш кога? И ти вземаш по няколко сърца. Да. Хубаво, айде да изиграем едно TNT Run. Тя че па бъгна сървъра, прави се. Арена 1, нали? Да, много ясно. Хубаво. Как си че човек и много бъган сървър. Да, аз паднах тук. Юпи, аз печела. Бре, идвай тук да го спирам, то много лаги. Но Макарена, още една игричка. Едва е бързо. Няма и честно. Аз не мога да излиза, да е. Оф. Айде да табия още един път лети мене. Макарена. Кой ти е?
Макарена една песен. Аз се бъгнах и паднах долу, човек, не гледам колко секунди. Минава, че падам и паднах долу. Ти загуби ли? Не съм. Падна на другия пласт. Бах ти лагал И човече. загубих и много сече и направо не мога да се И аз върна. печелих. Да. Супер! Ела сега тук. Опа, предна. Сега, чакай. Шпак лагна. Давай. И това бе за епизода. Абонирайте се, харесвайте и сте си правя такива глупости. Свършвам. И чао!